някои... Днес ще ви покажа някои флашове, смокове, на дома гранати, хубави места за плентване на бомба, на Dust 2 и някои позиции. И така, първо ще започнем с лонг. Ако искате, понеже, както знаете, някои хора идвате тук, в ъгълчето. Секунда. Кемпят. Ако искате това да го няма, вземате един смок. И фък. И го метате така на ръбчето. Казвате, без да скачате, без нищо. И идеално смоквато. Но тук оставам пространство. Ако искате, например, ако знаете, че някой са там и искате да го флашнете, просто може да направите. Ете. Не ти. Хората флаш никой не им се получава. Съпробвам другия, който знам. Тев. И включително той тук са го флашни, защото той се гледа нататък, а пък той фактически флаша е там отгоре. Както и тук. Той гледа тук, само че флаша му е отгоре. Те след като сте взели тук, трябва да правите следното. Пак вземате един смок, отивате долу пит, който знаете това се казва пит. Взема един смок, така и са цели, че е там малко на табелата. И правите. Там да ви смокнато. След това правите следното. Не зачете произволен флаш някъде. И отивате. Проверяйте много важно тук. Ама това трябва да го направите бързо. Но много важно тук за кашоните и за музика. Сега. Хубави места за плент са тук. Ето тук. Ето тук. Ето тук, според мен, и ето това. И тук имаше един... Къде се спочва, бе? И ти... Но как се бе? Тук имаше преди един бък, обаче вече мой са го махнали. След това, например, загачи бомба тук. Залагам се, да не губим време. Има ни тук се губим. Така, да си ги внимаваме, бе. Сега, след като бомбата е тук или тук. Или може да е плен някъде тук, де. Правим следното. Отивате на лонг. Че тук трябва да сте двама. Единия трябва да стои ето там, например, или ето тук. Ето тук. Или за вратата. Трябва да пази. А вие, след като бомбата е плент за там, вие тук идеално виждате човека. Когато. Или просто правите се. Ето. И попавате сайда. Ако сте сам, например. И ви сте, например, да го кажем срещу двама. Просто
Мятате един молотов там. Мятате някаква граната там. И се стоите тук. Само че ще трябва да чака това да се махне. Обаче то вече това им губи време и... Имате кил. Те сега преминаваме към шорт. Ще го покажа ти... Нали? Да. Сега. За да минете от шорта, тук, първо трябва да имате гранати, много ясно. Зато за всичко е нужно гранати. Първо мятате там един флаш, който флашва... Да, там. И който човек има там, или там ви кампи, или там, той е флашнат. След... Значи вижте какво трябва да правите. Мятате там един флаш. Една граната тук долу. Обаче вие знаете, че има АВП и правите те. Значи пресмолка. Само че тук ви трябва калашник. Само идвате и... Какво ми стана? Идвате и... Проверяйте тук местата. Само че първо трябва да минат калашници. Така. Тук ако флаш е... Ето този. Само че аз тук без да исках паднах. Идвайки мятате просто един флаш. И му биете копата. А друг хубав флаш. Той им пада там нагоре и отгоре. Че? Да. И флашва ги. Така. След това някой идва и тук. И прави следния смок. Тук ви трябва да се го прецените. Някъде е тук. Идвате и го мятате. Този смок пада. Ехе, че паднах и аз. Пада тук. И само остава малко място е тук. Нето, по принцип аз не го метах най-правилно. След това, знаете, че някой има на сайт. И доста знаете, че тук някой кампи или там вижда, не знам дали го пали. И просто правите ети. И там виждате ли този надпис? Мятайте молотова там. И целият сайт е... И човекът е принуден, той трябва да скочи тук, вие през това време имате шанс да го убиете. Но както и той има. След това, като сте го направили, това, може да митите още един флаш отгоре и отивате. След това проверявате там. От лонга много ясно. След това, тук зад кашона, ето сдолу, може ли човека да не го е видял, там напит, много ясно, и вече плентвате тук, нали, ако плентнете, имате там видимост, тук като плентнете. Според мен това е много добро място, защото тук мога някой да го прецакате, в смисъл, плентвате си бомбата тук, само че смолквате тук. И там че сега тук бомбата, малко се вижда и те нали идват, тя бомбата тук почват да търсят, само че тя няма, нали, и тя тук. Сега преминаваме към Б. След това ще ви покажа как да удържите от тези тактики. Ако някой други знае. Ето е много ясно, че казвам. Хора, някой после да ми пише там в коментарите, че копвам някой. Аз просто ви помагам, нали? Аз знам, че ги копвам някои, обаче някои са лично мои. Така. Винаги, по принцип, някой идва тук. От сетицата. А вие просто се направите ети. Не попава цялото. След това. Тук има един смок, който е малко тръмчък. Смок е там. След това минавате. Проверявате ето тук. И тук.
след това на вратите там. И тук за това. Ето е тук, де. След това тук на сайта. Ако нямате проблеми, ако знаете, че някой има сайт, също мога да каталъще тук. Просто ви може да направите. Не пишете, ама. Да, то някъде. Там пали сайда. След това ви идвате тук, проверяйте много важно там. Тук проверяйте. Защото някой има хора, които идвате там. Поне аз отивам. И хубава места за пленца. Е тук. Защото мога гледате от врати там. То е тук, де. Тук някак се беше. Да. Тук. Тук. И тук. Не защото е скришно. Тук. Тук това не е място хубаво. Купата на реплентва бомбата тук. Да. Тук вече някакво. Тук вече зависи от вас. Винаги като си плентнали бомба, винаги трябва да смокнете тук врати. Някой винаги трябва да гледа Window тук. Може да, хубаво е да смокнете и там. Ако ще по-малко хора. И сега минаваме към CT-та. Сега, първо правим Б, защото накрая бяхме с Б. Така, идвате Б. И някои тъпътнари просто пратете. Когато са П, идвате тук. Кажете им бай-бай, защото ти са умрат много ясно. Вместо да стоят там с АВП, минават се пред врати и идвате и тук. Или... къде? Или е тук. Хора, бъгва. Мишката ми е ужасна. Мишката ми е ужасна. Идвате е тук. И бийте на някой кофата. Тук. Вижте кой има. Опа! Май някой гръмна. Това не знам дали го знаете. Това не знам дали го знаете, ама аз това го знам. Тук се ви покажа един друг. Тук се ви покажа един буст, но като нямам мой съотборник. Ще го направя сам, с опитам поне с много клипа. Защото бъде нямам съотборник. Тук един съотборник ви заставя тук. И тук. И във буства. И тук. Само че аз не мога сега, защото няма съотборник. Да. Така. Тук е лесно за удържане, може да метнете вътре един смолк. А те... това не е според правилата. Тя хора са метнали тук смолк. Вие какво може да направите? Те... просто прейдете тук. Качвайте се горе или мога чакалите, или мога фърлите, или просто един молотов. Да. И да, то друго няма какво да ви покажа тук. Минаваме към А. Решили са за лонг. И какво може да правиш на този лонг? Моля тук да не умра. Мале. Тъй. Решили са да правят лонг. Смолкват тук. Вие какво може да направите ли? Вашите имейте и такова буства отгоре. И ги чакайте. Друго. Идвате тук, смятате един флаш. Или може да дойдете тук просто. Или, ако ви смокнете там, те много ясно се изчакат. Се изчакат. А ви през това време отидете на някакъв ъгъл. На то са махате. Отивате на ето съгъл. Само че колкото се може по-отзад.
Ети. Ма то са. Сега някой се показва и от дънчиковата. След това отчети на друг ъгъл. Винаги като видите един, това е достатъчно. Мести са на друг ъгъл. Защото той е дет си го били, той се даде инфо на другия, на отбора му, нали? И той вече, нали, се знае, че си там. И са убият много лесно. И че веднага трябва по най-бързия начин да се смени на друг ъгъл. И да, сега шорта за последно и спирам клипа. Друг не знам какво да ви показвам. Друг отделен клип ще има. Това. Те решили са това шорта. Ви най-вероятно най-големите са панари правят и те. И смоквайте там. Еми, какво да ви кажа? Сега какво може да направите с 100 смолка ми? Нищо. Там те после се избамалят. А този смолк, който ви го показах току-що, той е покирлив от всякъде. Аз използвам и този смолк си. Само че не знам дали се го уча. Той смолк какво ни позволява? Идвате тук. След това ваш тиммейт смолква и тук. Чакай, къде беше? Ако искате да правите тази тактика, уния вече минават. След това, ви знаете, че вече те са на сайт. Идвате тук. Следното. Знаете ли това стол? Само че, ако мишката ми се оправи, ще да е яко. Сега. Идвате тук и правите те. Чай, че малко трябваше пък. Той го флашка и вие излизате, бърчи с някой. След това използвате си втората флашка. Бийте на този кофа. След това палите сайда. С граната я имята ти е тук. След това на то сме излезати. И останал един. Виждате, че бомбата е пленната тук. И той къде са? Еми е там. Дърите му една кофа. И дефюзвате. Значи според мен тази тактика, ако сте прота, значи тези неща ги показвам за силвари, за голд новия, вече за Мастер Гардиани, Легендари, таки тези ранкове вече не знам, ако ще да ги използват, защото доста хора са ги знаят. Тъй, че аз ви предлагам този смолк, който ви го показах и тук, ето я. Той е лично мой. Аз си го измислих. След това флашва. Там ваш тиммейт флашва, нали? Тук ваш тиммейт смолква. Само че не те. Те са убият. Ами да. Това беше, хора, от мен. Надявам съм клипа да ви е харесал. Ще направя отделен клип само за флашове. Не знам. Очаквайте още такива клипове на различни мапове. Пишете дали ви е харесало и да продължавам. И да не забравяйте да ако клипа ви е харесал, дайте пръст нагоре, ако клипа не ви е харесал, пръст надолу. И най-важно, абонирайте се за мен. И да, довиждане.